И здравейте, приятели, добре дошли в Mar Games. В днешното видео ще играем Майнкрафт с моята сестра. Сори, че не съм пуснал камерата, просто днеска няма да пускам камерата. И днеска, хора, ще оцеляваме. Ще бъдем на къмпинг с каравана. И нека да започваме, влизаме в сървъра на сестра ми. Но хора, преди да гледате, естествено, абонирайте се за чисто новия канал и харесайте. И нека да започваме. Създаване, айде колко време ще се създава то. Добре, пускай го на оцеляване или правиш ти нещата. Това още отровата ми, чакай да мине 38 секунди. 37. Така, хора, добре. Хора, когато ми дадат да правя стрим, обещавам ви, че ще почвам да правя стрим. И да. Това, хора, с едно ми е телефона. Отровата ми спи се махна, може вече да снимам. Да, може вече го пускаш на оцелява. Хора, тук имаме и лава бер, ама това е огън. Чакай да го махна за малко. Така, добре. Сега. Може да сложи. Ама не, аз вкъщи си имам, така че добре. Айде, пускай го на чела. Хора, сега ще ви покажа и цялата каравана. Значи, ние сме си направили тук цял свят, ако искате, ще ви покажа картата тук и можете да видите и света. То ми бъгва. То ми бъгва, не забравяйте. То ми бъгва, бе! Аре, бе! Айде се тая. Не е голям проблем. Ще бъде. Сега, хора, ще да ви покажа ето също ще ви покажам как е отвън. Значи, сега сестра ми е направила на караваната. Тук огън, където да лобирува. Да. Ако примерно се запалиш, и огън не изгасва. Нали? Той ще да умре. Не знам дали те ударих, но... И хора, само да ви кажа, че тук направихме флаговете на Русия, на Украина и на България. Понеже харесвам Русия и Украина и България. И да, хора. Не, аз в момента тук не включваме във видеото политика, но... Няма се биеме. Така, хора, и това не е целият град. Ще ви покажа и други места. Имаме и село. Да ви покажа. Я за малко да станем. Ще трябва тук да си направя настройките. Аз набивам.
Очаквайте на 1 октомври втори епизод на Изостаналото мазе, където ще видите ролята на... Ще видите ролята ми. Да. И там казваме си истинската си име. Смяла с първата камбана. Тя е тъпа. Чакаме да стане тъмно. Нали? То сигурно никога няма да. Казвам си Фиора за малко. Ей си Фиора. Дори тук има магазин за това. Бомс. Искам Макдоналдс. Това е Макдоналдс. Добре. О! Нали в Макдоналдс има сандвичи? Аз не намерих. Аз ще си взема мандарин. Това ми е любимото за кола. Пак ми бълъж. Нищо. Аз не знам какво да си взема. Аз си взех мандарин. Не, искам да си взема бургер, голям бургер с пилешко. Да, това ще искам. И само това е общо взето. Опа! Хора си залагването. Сори за известията, които ми излизат, ма не съм виновен. Дали пишете? Не знам какво да направя. Опа, изчакване. Натискаме изчакване. Аз ще си взема бургер с пилешко. Така. На хората. Месено. Оф. Така. Аз почвам да ям. Става поне 20. Почвам да ям. Ама защо ми бъгва така? Не знам. Добре, айде да тръгваме с караваната. Хора, чакайте, пак ще влезам от нея. Сори. Още 20 мандарини ми остават. Ето, Ги са за все. чакаме да зареди. Защото искаме. Аз отида при Софиора. Седна на седалката. Сори. Така, влизаме от нея, хора. В момента, както виждате на екраните си. И бъгва. Виждате? Намиране на сървъра. Просто в момента е намиране на сървър и зареждане сега на ресурси. Да, генериране на свят и зареждане. Майнкрафт. Оцелейте, зареждане, оцелейте. Оцелейте, зареждане, оцелейте. Така. Сега пак ли се качвам в караваната? Да. Мога да умея. Да. Ще си покачвам и по пътя малко.
изтегли. Добре. Как ще излезна, хора? Чакай. Ох, часът е 5. Часът е 5:35. Така, хора, за малко пак сестра ми я махнаха от сървъра на Майнкрафт, затова пак влезнах в сървъра, не знам какво става. Просто интернета не е толкова добър. Да, на мен пак ми бъгва, усещаш. Чао, хора. Да, хора, пак ме махнаха. Махни го, Шарис, моля те. Ще престанеш ли? Ще престанеш ли? Добре, хора, пак записвам. Няма чай. Ето, добре, всичко се е наред. Само за нещо. Махнат. Добре. Нали пътуваме? Кога ще стане вече? Или как пътя до хотела не е толкова далеч, нали? Не ми каза, че не е далеч. Не трябва да спим тук, нали? Искам да стане вече нощ, за да... Нощта излизаме от хотела. Като стане нощ ли пристигаме? Добре. Сега да видя колко сега е 5. Аз ще гледам дали небето зарява. Трябва да чакаме, хора. Трябва да чакаме. Хора, вие се абонирайте за канала, ако искате тук да очаквате видеа за различни игри. За разнообразен, ще правим разнообразие за други игри и да. Престани, моля те. Кой ядеш толкова? Мандарини. Кога вече ще стане? Трябва да се държиш... Може да ми отвориш. Знаеш, че там няма на творчески. Няма такова, където да отварям. Айде, най-накрая. Хора, за малко сме на творчески Майнкрафт. Ти в видеото ли вече си прави каквото си искаш? За забавление ли? Добре, айде пускай го на оцеляване. Може да го направим. Шари, знаеш, че ти можеш да го направиш веднъж. Айде, виж откъде. Нали беше от тук? Виж как. Не от тук. Ето тук. Не, нещо не може. Добре, айде просто... Прави го на оцеляване. Чакаме да стане нощ. Защото искам вече да пристигаме. Така...
Да, трябва да си вземеме стая. Може първо да разгледаме хотела. Така. Първо искаме да разгледаме хотела. Този, който си го е правил този хотел, Тук има нещо. това е торта, която да ядат хората, кухнята. Нали, ние няма да ядем сега. Айде да си имаме. Добре, сега трябва да намерим стаите, нали? Ай, Хора, търсим си стаите, къде чакай са. натам. Там ли са стаите? Ти бъбаш много. И мен ми бъде. Това тук е моята стая. Това тук е твоята стая. Това тук е моята стая. Да, така. О, има две легла. Има и лък. Така, хора. Че да се попазва. Аре, майка! Така, хора, ако ви е харесал видеото, абонирайте се за канала, щръкнете върху камънката, за да ви излизат всички известия. Трябва да натиснете всички, това означава всички, останете по един лайк и кажи Чао. чао, хора! Свърши. И накрая. Да, много добре. Много ни як, нали, як, не. Аз съм снимал някакво. Марк, нали е много як мала си? Аз трябва да кача видео.